Това ще бъде днешното решаване на задачи. Любимото с всички деца. Те са много любими неща на децата, но едно от тях, по-скоро началото е но. Какво означава това? Най-малко общо кратно. Сега, за да се научи каквото и да било нещо, то трябва да се знаят определенията. Какво е кратно? По-просто казвам, това е делимото. Тоест, ако имам 20 делено на 5 е равно на 4, имаме 20, имаме 5, имаме 4. 20 какво се води? Делим. 5 е делител. 4 е съответно резултата или частното. По-конкретно казвам, по-коректно. И сега, най-лесно да се разбере какво е кратно. Кратното е делимото. Тоест, това, което ще бъде разделено. Тоест, ще го делят. И сега, значи имаме 20 делено на 5 равно на 4, това е някакъв пример. И сега, общо кратно какво означава? Общо кратно е да имаме няколко числа. Дали ще бъде 20, 30 и така нататък. И ги питат най-малкото общо кратно тези числа 20 и 30, кое е? Значи, какво означава това? Кое е това число, което може да бъде разделено както от 20, така и от 30? И също време да бъде най-малкото. Кое е това число? Мога да посоча, това е 60. Значи 60 може да бъде както разделено от 20, така и от 30. Оп, 3. 60, оп, от 2. И сега, това е най-малкото общо кратно. И сега търсим най-малкото общо кратно. Нека вземем някой пример. Примерно сега тук 52 и 34. И на 52 и 34, кое им е най-малкото общо кратно? Първо как намираме най-малко? Написваме си двете числа. 52 и 34. Изправена черта. И сега започваме да делим с простите множители, с прости числа, които познаваме, и винаги започваме с най-малкото. Защо започваме с най-малкото? Защото да не се объркаме. Буквално това е причината. Няма някоя друга по-специална фенси причина. И сега, кое е най-малкото първо число, което знаем? Това е 2. И делим. 52 делено на 2, 26. 34 делено на 2, 17. Оп, добре. Сега, можем ли пак да разделим на 2? 26 можем да го разделим на 2. Значи, ще делим. Обаче идва въпрос. Значи 26 делено на 2 е 13. Това е окей. Идва въпрос с 17. 17 може ли да се раздели на 2? Не. И сега, когато не могат да се разделят тези числа, ние просто ги сваме. И сега, можем ли с 2 да разделим? Вече не можем. Нито 13, нито 17. И сега пробваме с всяко следващо число. 3 можем ли? Не можем. С 5 можем ли? Не можем. Като всяко следващо число визирам всяко следващо просто число. Значи казахме 2, 3, 5, 7 не става. 11 не става. 13. Като цяло 13, 17 са точно. Получава се едно. Тук записвам 17 като пич. Повече 14 не мога, следващото е 17. Деля. Хоп, хоп. И сега получавам следните числа. 2, 2, 13 и 17. Тоест, най-малкото общо кратно на всички тези числа, на числата 52 и 34 е 52, 34 е 2 по 2 по 13 по 17. Така започва любимото смятане на 13 по 17. 7 по 3, моля директно да напишете 91, плюс 3, 1, 1, 9, така, и още едно. Значи е 221. Окей. И 220 трябва да умножа с 2 по 2, 4. Значи 220 по 4, получаваме 4, 8, 8.
Най-малкото общо кратно на 52,34, 884. Страхотен първи пример. Така, нека вземем някой друг пример. 65,39. Може би ще е готино, затова нека да го вземем. 65,39. Пиша си ног. 5, 9. Равно. Пиша 65, пиша 39, едно на друго като другарчета. И започвам да деля. Мога ли да го разделя на 2? Не. Това отивам с друго число. На 3. Мога ли на 3? Мога. 65 делено на 3 не става. Защо? Защото как проверявам дали деля на 3? Ако събера сбора от цифрите. Ако събера цифрите и съответно сбора, ако се дели на 3, значи самото число се дели на 3. 6 плюс 5 е 11, се дели на 3, не става. Приписвам го. 39. 39, 3 плюс 9 е 12, делили се на 3, дели се на 3. Значи 39 делено на 3 е 13. И сега получаваме просто число 13. С 3 казахме, че не мога да делим вече. Отиваме с 5. А моля да делим на 5? Да. Как разбираме, че едно число се дели на 5? Ако завършва на 5 или на 0. 65 делено на 5, хоп, 13. 13. Също го преписваме и получаваме 2 13. Тук пиша просто 13. Получавам 1 и 1. И умножавам тук 3 по 5 по 13. Колко се получава сега? 5 по 13, казахме, че 65, значи имаме 3 по 65 и колко се получава? 195. Ами така се намира най-малко общо кратно. Чао, чао!